този имот, който е с дърветата и хръсталаците, е бил същия като тази нива. Тези избори и за мен лично са значими, защото мисля, че в момента е дошло едно време, в което ние трябва да решим кардинално проблемите в държавата, а именно ликвидирането на корупцията и оценяването на честния труд на хората и да има една справедливост, която най-вече трябва на младите, за да тръгнат в своя бизнес и в своя живот. Тези избори са и по-различни, защото според мен наистина се явява човек с точно тези лидерски качества, които може да промени нещо кардинално. В 9:30 вечерта ми звъни непознат номер. Обикновено това са туристи, които посещават нашата ферма и аз обикновено им казвам, че ние не сме хотел, нямаме 24/7 рецепция и затварям телефон. И тък му да каже нещо по този въпрос, той каза: госпожо Василиева, може ли да говорим? И аз усещам, че този глас ми е познат и изтръпна. Викам: господин президент, вие ли сте? Той вика: да, искам да ви благодаря за вкусните продукти, за така добре опаковани на европейско ниво. И това разтрепереха ми се колената, подкосиха ми се, просто цялата изтръпна. Викам: леле, такова уважение от държавния глава, на нас никакви фермери тук, това никой не го е правил. За нас лично най-добрият кандидат е господин Радев, защото той има всички качества да бъде лидер. Първата дума, която ми идва за лидер, е достоен. За да си достоен лидер, трябва да си достоен човек. По-скоро ще има правителство. След то колко дълго ще оцелее, не знам. Надявам се, че ще има, защото ако партията на Радев не излъчи правителство, тя ще загуби електората си, може би половината от електората си много бързо. Така че очаквам, че партията на Радев ще направи всичко възможно да създаде правителство. Той безспорно емоционално симпатизира на Русия. В някакъв смисъл има, не мога да определя дали симпатия или съобразяване с Путин, но безспорно. Но той според мен е доста консервативен и внимателен в това отношение. Той няма да бъде Орбан. Моята представа, че няма да бъде Орбан. Той в крайна сметка достатъчно добре вижда, че една политика на конфронтация, каквато беше на Орбан, ще доведе до много по-тежки последици за България.
По-скоро да не си скара целият мандат и след това правителство Радев да отиде в забвение както царя. Дано този път да се оправдаят очакванията. В крайна сметка всички трябва да се обединим. Мисля, че мина времето на определените партии и борби между тях. Просто трябва да се обединим и да покажем, че искаме да живеем в една по-добра държава. As cold as the sun.